Понякога това го преобърна по другите, аз ще направя шестара по събитие, например, се тази, що е лейт, зобит, хибирилета на Луд, гледа да има уърли, ерографи и така тази, така добра работи, къщия медиа, който е ова, така подкатено мешки, е медиа уши. Що е да да и кени вълген, а ми пробваме да хорваме да към Алана, ама мога, що ще ми стана, правите на нога и ползвам, Thank you.